това предаване ще припомня основните принципи на икономиката. Ще предупреждава до какво може да доведе тяхното пренебрегване. Ще изважда на показ основните икономически заблуди. Ще разкрива дългосрочните резултати от всяко икономическо действие или политическа програма и техните последици за цялото общество. Защото икономиката лично ни засяга. Здравейте, вие гледате телевизия България On Air, аз съм Калин Манолов. Увеличение на минималната и средната работна заплата, многомилионни инвестиции в спорни проекти, ударно увеличение на пенсиите и заплатите в публичния сектор, това са само част от предизборните обещания на големите партии, които те щедро дават в навечерието на предсрочните парламентарни избори през март. БСП обещава 12% растеж на икономиката за целия следващ мандат, увеличение на заплати и много социални придобивки. 500 милиона лева начален капитал за фонд индустрия, който ще финансира подбрани частни предприятия, неуточнени милиарди държавна подкрепа за развитие на големите български енергийни и инфраструктурни проекти, по-известни като големия шлем на Първанов. Плюс запазване на 10% плосък данък за средната класа и 20% данък за хората с доходи над 10 000 лева месечно, както и 2-годишна данъчна ваканция за млади предприемачи. Социалистите обявиха тези и още свои акценти на последния си конгрес в отговор на ГЕРБ, които пък на национално съвещание седмица по-рано гарантираха, че обещанието им за 1500 лева средна заплата и 650 лева минимална пенсия е изпълнимо при 120 милиарда брутен вътрешен продукт в края на управленския мандат. Председателят на ГЕРБ Бойко Борисов заяви, че обещанията на БСП се базират на събраните от ГЕРБ приходи в бюджета. Според него и самото служебно правителство е БСП под прикритие. Борисов обеща да не бъде вече толкова толерантен с комунистите, които са подли, брутални, безкомпромисни и конспиративни. Преписват нашите програми, мисля, че мога да претендирам не само за авторство, но и за по-добри резултати от тях. Това пък заяви лидерът на ВМРО Красимир Каракачанов. Обединените патриоти продължават да държат на 300 лева минимална пенсия, нелегалните мигранти в лагери от закрит тип, повече войска и полиция на границата, балансирана външна политика, подпомагане на българския бизнес. Ще коментираме това предизборно надцакване в предаването днес, както и разбира се за чия сметка ще бъде то. Не по-малко важно е предсакването, което явно тече с пълна сила вътре в партиите и между партиите конкуренти. Жалбите срещу Да България в последния възможен ден, които принудиха партията на Христо Иванов да струпва на бързо не много желана коалиция с Зелените и ДЕОС, са добър повод отново да повдигнем въпроса за единното дясно и възможно ли е и нужно ли е изобщо то. Председателят на Нова република Радан Кънев дава положителен отговор и на двата въпроса, при условие, че то е алтернатива на фалшивото дясно-социалистическата партия ГЕРБ, зад която пък самите съпартийци на Радан Кънев от ДСБ два пъти са обединявали десномислещите хора в България, за което Кънев се извини. След което обобщи, няма да се спънем три пъти в една и съща тиква. Този път тиквата ще се препъне в нас. Дано поредната дясна драма има за полезен страничен ефект подновяването на разговора за идеите и принципите, т.е. за морала българската политика. Поне този ефект да има, макар че силно се съмнявам. Партиите вдясно са такива приятели в кавички помежду си, че не им трябват врагове. Ще влезе ли някой от тях в бъдещия парламент? Това е втория въпрос, на който ще търсим отговор днес, след което ще говорим, разбира се, и за третото прецакване, този път вътрешно партийно, а именно прекия избор на председател на БСП и уставната забрана всеки от депутатите в парламента от тази партия да бъде повече от три пъти преизбиран. Това са неща, които социалистите въведоха като промени на устава в Конгреса си. Според повечето тълкования, това е победа на новата лидерка Корнелия Нинова над закостенелия и по принцип настроен срещу нея апарат. Членове на въпросния апарат твърдят, че колективният дух на партията е пратен в кома, а левицата ще се превърне в лидерско формирование с бизнес апетит и корпоративни идеи. Корнелия Нинова и СИЕ са стегнали около врата на партията примката на новия устав,
за да може чрез него председателката да смаже всяка вътрешна политическа опозиция, да се саморазправи с недоволните и да стъпче всеки опит за идеологическа съпротива срещу бизнес-социализма. Наляво или надясно тръгва БСП, последният въпрос в днешното предаване, на който ще търсим отговор с нашите гости. Сега накратко ще ви ги представя. Икономистът днес е предприемачът Сашо Дончев. Сашо Дончев, председател на Българската стопанска камара и изпълнителен директор на най-голямата частна газоразпределителна компания у нас – Овъргаз. Завършил Държавната академия за нефт и газ в Москва и Университета за национално и световно стопанство. Повече от 20 години инвестира на зелено над 300 милиона евро в изграждането на над 2200 км газоразпределителна мрежа. От 2010 година е председател на Българската мрежа на глобалния договор на ООН, а от 2011 на Българската стопанска камара. В ролята на артиста днес е актьорът Милен Миланов. Милен Миланов – актьор, меценат, съосновател и председател на фондация Аскиер. Завършва актьорско майсторство в класа на професор Кръстю Мирски във ВИТИС Кръстю Сарафов и икономика, организация и управление на културата в ОНСС. От 1979 година е в трупата на театър Българска армия, на чиято сцена създава неповторими образи, носител на национални и международни награди и отличия. Член на управителния съвет на Атлантическия клуб в България, национален координатор за посещението на папа Йоан Павел II у нас, съосновател на Сдружението за защита на авторските и сродни права на артистите в България. Днешният ни философ е философът професор Георги Каприев. Георги Каприев през 1987 година завършва философия в Софийския университет Свети Климент Охридски, а от 1992 година преподава в него, като междувременно специализира неколкократно в Кьолн и Париж. Доктор на философските науки, ръководил катедра История на философията към Философския факултет на Софийския университет, както и комисията Византийска философия на Международното общество за изследване на средновековната философия със седалище в Лувен, Белгия. Автор е на 16 книги, многобройни статии и монографии, преводач от латински, старогръцки, немски и руски език. И така, здравейте, господин Миланов, господин Дончев, професор Каприев. Надцакване не е много благозвучна дума, като че ли е доста точна, когато става дума за предизборни обещания, особено за такива като сегашните, които чуваме преди тези предсрочни избори. Тъй като е преди всичко икономически въпрос, ще ви помоля вас, господин Дончев, да започнете с една обща оценка. Доколко са възможно осъществими, доколко са ресурсно осигурени, изобщо доколко почиват на някаква стратегия за развитието на страната и на икономиката? Ами все такива трудни за отговор въпроси. Нали? Да, аз, ако ми позволите, ще почне малко по-далеч. Не знам дали тази дума надцакване е най-правилно. Тя е много, много така пасва на политическия речник в България, но няма никакво съмнение, че всичко това, за което изброихте преди малко, е популизъм. Популизъм и то... Трябва да е ясно, че популизма тук в присъствието на хора, които по-добре от мен владеят думите, си позволявам да разсъждавам върху етимологията на тази дума, но популизма според мен е политическо това политически коректния израз на лъжа. Да. Очевидно е, че тук става дума за купища лъжи. И за наше много голямо съжаление на другите, които често ни наричат обикновени хора, е това, че популизмът всъщност няма граници. Той е и ляв, и десен популизъм. И в един и в другия случай става дума за най-често за лесни и по никакъв начин неизпълними решения. Нали? Така че в този смисъл аз не виждам как всичко това ще се случи. Нещо повече. Почти и не само последните 20 и колко и 7 години, но цялата история на човечеството казва, че не държавите създават брутния вътрешен продукт,
Благодарение на създадения брутен вътрешен продукт от предприемачите, от менеджерите, от крайна сметка от икономиката, на държавите могат да провеждат по-малко или повече любимата им социална политика. Така че това са обещания. Очевидно става дума за това, кой повече ще излъжи. Нищо от това, което се казва, не е реално. Ако се намерят резервите, не, няма такива резерви, разбирате ли, парите от контрабанда, бюджета и така нататък. Виж, това са няколко самостоятелни теми, защото ако има намалена контрабанда благодарение на действията на държавата, ние щяхме да видим осъдени хора в затвора и така нататък. Очевидно става дума за това, че тези, които трябва да се борят с контрабандата, прибориха желанието си в себе си. Нали? По-малко ако вземат. Ако са го имали. Да, не по-малко вземат от това, което, от което са могли да вземат. Да. Затова и няма осъдени. А пък абсурдни са тезите, че брутният вътрешно продукт може да определи средната работна заплата. Това е толкова за невежи хора. Очевидно, че брутният вътрешен продукт има своя структура. Всеки един продукт в този продукт има своя структура и не във всеки един еднаква е тежестта на работната заплата. Така че това са приказки за невежи хора. Така, господа, вашата оценка театрално как изглежда това? Каква постановка е това? Не е за добър театър, обаче аз все пак, ако ще поглеждаме нещата от театрална гледна точка, искам да назова от моя гледна точка кой е автора на тази постановка, на преобещание, на надцакване или както искате го наречете, но тук вие цитирахте няколко партии, но няма партия, системна, извънсистемна, бивша и бъдеща, която ще бъде парламентарна, която да не е в този филм. Няма такава. И защо това е така? Защото всички партии искат да имат много гласоподаватели. И автора на цялото това безумие, което не е първо и няма да бъде последно, е гласоподавателя. Вероятно професор Каприев ще говори по-нататък за колко е важно да бъде образован българския народ. Но едно от нещата, които така винаги ще ни докарва до такива, нагони, напани, действия с ниско КПД, е контролера. А контролера е точно господавател. Докато той продължава да бъде на такова, няма да бъде лицеприятен, безвежо равнище, няма да се променят и политическите партии. А за политическите партии, като всички други, мога да кажа доста лоши и нелицеприятни неща. Мога вероятно да бъда и, как се казва това, метафоричен, интересен. Но тази ниша вече е препълнена от хора, които така говорят, даже политическите партии понякога им са виновни за неудачите в любовта. Въпреки, че е възможно и това да е. Не уневинявам политическите партии. Те са виновни по презумпция. Те са предизвикани, те са виновни и имат и допълнително нещо, което ги кара да стават все по-виновни. А това е именно, че гласоподавателя добре, и народа. Не, аз исках да бъда мек, да не използвам определението народ, това възвишено, тази възвишена представа. Но народа ни не е на по-високо ниво от своите политически представители и това е нещото, което на мен ми е болка, интересно ми е и така политическите партии не са ми интересни. Разбира се, аз не съм като господин Сашо Дончев, който е много по-отговорен към проблематиката, икономическата, тъй като той я решава, той е вътре в нея, докато моята битност на актьор ми дава право да гледам. Не вярвате на никого, с една дума не вярвате на никого. Не бих казал такова нещо. Не става въпрос. Не определям нещата като вяра и безверие.
Значи, вярвам, не вярвам, това да се занимава внук ми с тия неща, да повярва на нещо. Аз трябва да анализирам все пак. Тоест, вие искате да направите рационален избор, но не ви се дава тази възможност. Аз имам предвид, всеки човек, приключил с интелектуалния си пубертет, т.е. Да, след 22-23 години, да седне и да анализира и да мисли. Така, прав сте наистина. И аз мисля, че е крайно време да мислим, когато избираме, но все някакси не ни се отдава или пък изборите се оказват предрешено погрешни. Вие казвате, даваме нова енергия на тия грешки с всеки следващ погрешен избор и така един затворен кръг се получава, да, от който така. Има ли излизане философски погледнато, професор Каприев? Много се притеснявам, че няма да се получи дискусия между нас тримата и няма да може да влезем в конфликт на мненията. Сега съм на същия акъл. Програмите, които си направих труда да погледна, са в нашия край, казват си ромасите, давам чиз 300 декара открито море. 300 декара открито 300 море. 300 декара открито море. Е, тук са дали 300-500, който колкото, но все открито море. Нищо не може да се посее и да се пожене от него. Сега, аз наистина, както каза Милен Миланов, си направих труда, бидейки не икономист, не политик и не всякакъв, но университетски професор, си направих труда да погледна образователната част на тези програми. Тя първо е достатъчно оскъдна и второ е изключително показателно. Двойни учителски заплати обещават. Нека да има за учителски заплати, нека да видим за какво се дават тези заплати обаче. За разлика от марксистите, аз не мисля, че икономиката е базата на обществото. Мисля, че тя е надстройка върху онова, което бихме нарекли образование и култура. При високо ниво на тези двете, които са обединявани на времето в Министерството на просвещението преди 9 септември, а при високо ниво на двете ще бъде ясен и култивираното потребителство и избора на съответните производства и още десетки работи, които ние нямаме, тъкмо защото нямаме качествено образование и култура. Тези, които са писали програмите, са забелязали, че нещо не е наред с образованието. Те не знаят какво не е наред, те не знаят как то изглежда в момента, но искат да го поправят. И погледнете предложенията. Те, между другото, са много сходни. Специално на ГЕРБ и на БСП. Погледнете предложенията. Да направим така, че всички деца без изключение да посещават училище. Тоест, ура да дадем количество, масовост, 100% масовост на най-ниското ниво. Тогава децата сигурно ще могат да прочитат Синовете на Великата мечка и други такива вълнуващи романи, но това не е образование и не е култура. Все още не. Не тази, за която аз говорих преди малко. Стана дума за тази некултивираност на масовия българин, е за това говоря. Навсякъде липсва думата качество. Качество в образованието. Абсолютно омазано и неясно и в двете програми е какво е това средно образование, какво е това висше образование, какви са нивата в тези видове образование и защо такива нива трябва да има. Така че да повишаваме учителските заплати, разбира се, с удоволствие, не е лошо и нашите заплати да бъдат повишени, защото те са под средните, които те не обещават. На професорите в университета с 30 и нагоре годишен стаж. Няма нищо лошо в даването на пари. Нека да знаем за какво ги даваме. Така. Само една дума, за да не бъда, да не говоря много дълго, за качество и мотивация. Мотивация на учениците и студентите и мотивация на техните преподаватели. Демотивацията е най-големия кахър и най-големия провал в сегашната ни образователна система. Професор Каприев ми дава повод за един много често дискутиран, но като че ли от много замитен под клима въпрос. Има ли изобщо някакъв принцип на разлика между българските партии? Между най-големите, от които се очаква с малка разлика да влязат в парламента и да се опитат да стават правителство, пък и от останалите. Могат ли да бъдат различени? Има ли нещо същностно, отличаващо всяка една от другите в отношението към икономиката, към човека, да го наречем, към просперитета, който трябва да осигуряват със своето управление? Ема така зададен въпрос ще ни провокира ни към популистски отговор, няма разлика. Не. А популистски отговор ли е всъщност? Популистски отговор. Защо? Ами, защото е така хвърлен, без размисъл, без анализ, без цифрови сравнение. Ама ето, ние размишляваме на базата на програмни документи. Една партия обещала, друга обещала, трета, всяка партия си има история, всяка... Добре, на базата така, на историята да размишляваме. Има разлика между различните партии.
Не знам. Аз, да речем, в някои от партиите виждам разлика. Да речем, безспорна е разликата между всички патриотични формации и другите. Добре, безспорна е разликата... Не. Безспорна е разликата в България не само в момента, а и досега, при появата на извънсистемни, така наречените извънсистемни партии, че те имат свои белези. Т.е. те са ярко отличими от всички други. Да речем, преди беше на Береков, как се беше, сега се появява такава на Маришки. Без всякаква оценка казвам, че ето този тип извънсистемна поява си има свои... Има разлики в партиите. И вероятно много... Много други, които... Добре, обаче най-големите. Но не е там проблема. Добре, къде е проблема? Проблема е, че нито една от партиите няма за цел да реализира, да постави програма, която да реализира. Програмите им са да спечелят изборите. Нагона, с който се влиза в изборите, не е да прокарам своята програма, за да я осъществя, а нагона е да заявя, да запозная, за да могат да ме изберат. Там е разминаването. И то е неусетно за тези, които го правят. Но това е. Идва им отвътре. Господин Донов. Първо, слушайки професор Каприев, веднага така, с удоволство констатирах, че напротив разговор се получи, защото противоречията между нас вече възникнаха. Аз сега ще се спра на някои от тях. А тук Милен изобщо добави, очевидно, аз имам различия и с двамата мои стари приятели по тая тема. Първо, но отговаряйки на вашия въпрос. За съжаление, нашите основни или системни, както ги нарече Милен, партии, като че ли приключиха да търсят различията си още на кръглата маса. Те там някъде решиха, че ако едните така са започнали да се обръщат един към друг с госпожо и господиня, а другите са продължили да се другаросват и разликата е достатъчна. Очевидно, че това не промени България. С огромно съжаление трябва да съобща, че и на ед-хок в резултат на многогодишен вече размисъл, че дясна политика в България по принцип не може да се прави. Защото през държавата имам предвид. Не може, тази държава е проектирана за да бъде лява. Тя всъщност, оная конституция, която честваха с шампанско 91-а година, всъщност може да бъде разглеждана като един акт на завещание или прочитане на завещание. БКП завеща държавата България на своите наследници в лицето на всички онези, които до ден днешен се наричат системни партии. Категоричен съм, че с тази конституция ние имаме тази България като държава. Имайки тази България, това не е инструмента, с който може да се произведе дясна политика. И са много желаещи. Първо, желаещи да правят дясна политика има немалко в България. Още по-голямо е количество на хората, които очакват, че най-после ще започне промяната в България. За съжаление, шансовете им тая промяна да се случи през политическата система, през системните партии е клонящо към нула. Ще продължим по тази тема, добре я подхващате. Нека са да унагледим има ли или няма разлики между двете големи, така наречени системни партии от техни висши форми. Ограничено време ще имат в парламента представителите на БСП. 12 години или 3 пълни мандата. Очакваше се поправката за мандатността, лансирана от ръководството да срещне мощен отпор, но всъщност беше приета с огромно мнозинство. Основните противници бойкотираха днешното заседание. Но това е само първата стъпка. Предстои ни втората, по-голямата и по-сериозната. А тя е заедно с народа си да променим и България. Част от младите също се обявиха против промяната в партията и поискаха мандатността да отпадне. Конкретното предложение по време на конгреса дойде от дъщерята на дългогодишния депутат, сега евродепутат Георги Пирински. Младостта не е гаранция за етични, високи и морални качества. В никакъв случай. По традиция на финала на конгреса пред делегатите излезе Стефан Данаилов, който също е засегнат и на практика няма да може да се кандидатира повече за депутат.
Усещането, че нашата партия все още не е озряла за сериозни промени, се оказаха неправилни. Ние не само сме озрели, ами започваме да презряваме. А като презреем още малко, какво ще е да стане с нас? Ламбо демонстрира, че стои плътно до Нинова и отправи послание към нея и вътрешната опозиция. За тези, които говорят зад гърба ти, това е знак, че ти си пред тях. Близо 50 000 души ще са необходими за избирането на председател на БСП, а около 25 000 гласа ще трябва да събере кандидатът да заеме поста. Според промените, лидерът ще се определя пряко от членовете на партията и за да е валиден изборът, в него трябва да участват поне половината от членската маса. 50 000 души ще са необходими и за да поискат оставката на председателя. Бойко Борисов избухна. Ревизията на правителството му вече работела в полза на неговите опоненти. Искам да кажа на моите опоненти. Времето на моята толерантност приключи. Защото аз знам как се купиха кугарите, как дойдоха спартаните, необорудвани за нищо. Толерантност, толерантност, толерантност. До кога? Според лидерът на ГЕРБ, машините за гласуване не трябвало да се наемат, а да се произведат, защото скоро след изборите на 26 март отново ще ли да влязат в употреба. Ако не се състави правителство, то при този антагонизъм, който чувам от всички, не виждам как ще се състави. ГЕРБ били готови с програмата си, ако избирателите ги наредят на първо място. Можем да очакваме постигането на минимална работна заплата от 650 лева, без това да създава натиск върху заетостта, а реално е да се очаква 1500 лева средна работна заплата. В допълнение към професионалната армия, в допълнение към резерва, който съществува, създаване на доброволна военна служба. Има младежи, аз сега като си спомна, моята мечта като ученик беше да марширувам по плаца. Сега съм се чуда на къла си как съм могъл да го искам това, но исках да марширувам по плаца. ГЕРБ заподозряха интрига и около социологическите проучвания за нагласите на българите преди вота на 26 март. Последните дават минимална преднина на БСП пред ГЕРБ. Аз съм дискретен човек, ще си замълча, но знам цената. За да има експлозия колко си готин, знам я цената, предложена ми я, не съм я приел. За да завършим тази част на преданието, много кратка оценка. Истински или автентичен ли е този антагонизъм между БСП и ГЕРБ, който се декларира и строи от всичките разменени реплики? Можем ли да вярваме на това, че наистина те не могат да намерят път една към друга? Не, аз приемам, че въпросът, понеже гледаш към мен, е към мен отправен. Аз мисля, че бихме могли да открием много сериозни аргументи в полза на това, че това е автентично. Но според мен този антагонизъм не е в полза на обществото, а против интересите на обществото, защото те са едни и същи хора, с еднакво мислене. Те се борят за една и съща публика. Тяхният електорат е един и същ. И в този смисъл и тяхната конкуренция. Няма нито едно... нито едно изречение в двете програми, в което се казва, се говори за принципи. Не се казва кои са принципите, които отстояват тези партии. Не се говори изобщо за индивидуални права. Ако говорим за свободи и предприемачество, говорим в контекста на това, че те ще ли да го създават и да го насърчават. Това са пълни глупости. На предприемача се ражда, предприемача не се създава. Предприемача е онова, което, и от което имат нужда и те. Значи политика се прави също от предприемача в политика. Добър финал на първата част на предаването им, господин Дончев. Продължаваме след рекламната пауза.